السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جو پیغام لائے اس کا مقصد خدا واحد و یگانہ پر ایمان لانا، اس کی عبادت کرنا Целта и اور اس کے لیے کوشش کرنا اور идването на светия пророк салалаху алейхи васелам, донесено посланието от него, آپس میں е била с цел بھائی بھائی بن کر رہنا. да насочи لیکن آج اس دعوے да насочи хората към вяра کلمہ گو ہیں، в единия Бог, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر یقین رکھتے ہیں. ہمارے اندر پھاڑ ہے اور اکائی نہیں ہے. неговото поклонение, وہ نہیں ہے установяване на неговото единство دعویٰ کرتے ہیں. и стремеж в това اگر ہم مسلم دنیا کی отношение, کریں както и да изпълни правата, дължими на ближните, за да живеем заедно قدرتی в една хармония. لیکن اس کے باوجود Реалността днес دنیا کے е, че въпреки نہ мюсюлманите, които изповядват اور نہ ислама, لیے ان کا وہ خاص کردار ہے اور نہ има сред тях раздори. تعلیمات پر عمل کرنے کے لیے Сред мюсюлманите има раздори и липса на چاہیے. единство. اس کا نتیجہ بالکل ظاہر ہے. Действията на мюсюлманите پہلے بھی کئی не съответстват на ученията, غیر които са صورتحال سے فائدہ اٹھا допринесени от светия пророк مسلمان حکومتوں Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. اور بادشاہتوں کو چاہیے Тогава има една голяма причина حاصل کرنے کے بجائے за всеки да бъде в کہ ہم безпокойство, بحیثیت ملت اسلامیہ ایک ہونا ہے اور اس کے لیے ہم نے въпреки че мюсюлманският свят تبھی ہم разполага с средства и تبھی اپنا богатства, وقار قائم کر سکیں گے. мюсюлманските страни нямат право нито добро ڈالنے سے положение на световна сцена, нито пък имат и ہمیں авторитет относно کرنا چاہیے. по отношение на Божията вяра. اس زمانے میں کیا Те не се стремят да действат الہی انتظام ہے според اس پر اگر ہم ученията на ислама. یا اس کو مانیں Резултатът е, че اسے بچ سکتے ہیں, не мюсюлманите ملت واحدہ بن سکتے ہیں. се възползват следователно تعالیٰ کا وہ انتظام от лидерите на мюсюлманския свят. Трябва да осъзнаят, واحدہ بنائے. بس че трябва да се обединят и трябва да се стремят в това отношение да бъдат в една общност
както Хазрат Месимът алейхиссалам е дошъл и е направил с Джамаат Ахмадия. Само по този начин те могат да се спасят от атаките на света, да утвърдят достоинството си и да предотвратят антиисламистските сили да всеят раздори сред мюсюлманите. В тази връзка трябва да размислим върху божествено установената разпоредба, чрез която мюсюлманския свят може да се обедини в едно цяло. Тази разпоредба е проявлението от обещания Месия алейхиссалам и в тази епоха, който е изпратен от Аллах, за да обедини мюсюлманския свят в едно. Следователно, отговорността на мюсюлманите, Ахмадите, е да се стремят към обединяване на мюсюлманския свят. Аз от доста време ви предупреждавам и отправям предупреждение относно настоящото състояние на света днес. И преди се смяташе, че западните или европейските нации ще станат причина за подобни несигурни обстоятелства. И макар че това наистина е така, вярно е също, че мюсюлманските нации също са допринесли за настоящото състояние на нещата в света. Именно западните нации разпалиха раздорите в мюсюлманските нации, които след това се разпространиха от една страна в друга. И ясно е, че тези западни нации се стремят да се здобият с средствата, намиращи се в тези мюсюлмански земи, и да ги поставят под свой контрол. Предупрежденията, които съм отправил доста време, сега се проявяват точно както е казал едно нещо и ясно. Силите на Антихриста никога няма да ни позволят да живеем в мир. Те процъфтяват, защото по света има постоянни раздори. Такива нации ще сключват мирни договори под прикритието на мир, но мотивите им са да се здобият с петрол или с други подобни мотиви или други богатства от страните. Настоящата война в Близкия изток ясно показва, че Съединените щати са установили военни бази на различни места. Но защо е така? Дали е да защити тези страни или поради защита на тези страни? В края на краищата, каква заплаха е била изложена на страните от Близкия изток? Реалността е, че те самите са създали заплахата и след това са казали, че за да се спасят от заплахата, трябва да установят военни бази, или пък мюсюлманските страни са били
убедени बहरहाल да им предоставят военни бази इसलिए कायम с किए обещания да им помогнат в търговията и бизнеса. गैर इस्लामी दुनिया पर भी През цялото време тяхната действителна цел कायम करना चाहते थे। не е била реално да помогнат, वो खटकता रहता था। а да укрепят अकायद के इख्तलाफ की वजह से собствената си сила, मुसलमान ममालिक भी дори да е имало заплаха इन ताकतों ने फिर फायदा उठाया за арабските нации. क्योंकि इसराइल के खिलाफ Това са били पोजीशन ज़्यादा заплахи, सख्त थी। това इसलिए са били заплахи, इंडिया създадени от самите किसी तरह आराम करके वहाँ САЩ. मुआहदे कायम किए जाएं И така в крайна ताकि इसराइल сметка का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी тяхната цел е और била ईरान को खौफज़दा करने के да लिए установят अपनी своето मौजूदगी कायम превъзходство रखी जाए। над тези बात нации. ज़ाहिर है और हम इसका नतीजा देख भी चुके हैं कि इन अड्डों की वजह से Що се отнася до Иран, हमले के Иран винаги е подстрекавал тези और нации उनकी मईशत भी и всъщност дори някои мюсюлмански нации са били против Иран इन पर поради मनफी असर теологични различия. Това несъгласие हाल का फायदा भी е било इन्हीं ताकतों को използвано от западните държави, виждайки, че Иран има по-строга политика срещу Израел. मईशत मुतासर होती है तो जाहिर है САЩ са решили да обединят арабския свят के अड्डों को तो и да установят военни бази там, ईरान के साथ जंग за да гарантират защитата на Израел जो आज हमें नजर и да наложат присъствието си върху Иран. मौजूद अमरीकी अड्डों को Сега е очевидно, और उन्हें तबाह किया че поради या тези бази е имало заплахи कल ही за арабския свят कि अरबों को и наистина тези заплахи са се материализирали सब हमला जो под कहा जाता है формата на ये атаки. ईरान नहीं कर रहा बल्कि अमेरिका और इसराइल खुद भी कर सकते Тези атаки, които са се отразили फायदा उठा के वो сериозно на और препитанието им, ईरान ने имало е отрицателно въздействие върху райони, और उसने където икономиката कि मुमकिन зависи के वक्त में и парите от और इसराइल петрола इस जंग से निकले или от туризма. और ये मुस्लिम दुनिया आपस में लड़ती रहे Това е било от полза वो चाहते हैं само за западните сили मसीरावे и ще продължи да има от полза, इराक की जंग के दौरान защото когато има война, फरमाई थी противниковите сили चलता चला जाएगा също извършват атаки, इस बात को тъй като Иран е в अब война с САЩ. साथ ही Той също е извършвал атаки, बदमनी फैलाने की कोशिश की насочени към бази и посолства в арабски страни, जिनमें които са причинили вреди. और इसके बाद से दूसरे मुसलमान मुल्कों में भी मुसलसल बदमनी पैदा हो रही है Посяването на раздор между мюсюлманските страни बाज मुसलमान मुल्क ही एक दूसरे के खिलाफ लड़ भी रहे हैं हम देखते हैं मुसलमान दुनिया में जैसा कि मैंने कहा कि ये बदमनी इन्हीं मगरबी ताकतों की फैलाई हुई है както съм казал, इसके रुकने का कोई इम्कान नजर че सिवाय इसके कि अल्लाह ताला की खास तकदीर हो тези намерения और उसके लिए भी बाहर и тези इसके लिए बाहर деяния दुआएं भी करनी चाहिए няма да спрат अल्लाह ताला मुस्लिम दुनिया को скоро और फसाद से बचाए и महफूज रखे ние трябва да се молим на Аллах, दोनों को चाहिए че Аллах पुरअमन हो जाए да спаси और आपस में भाई мюсюлманите, исламските страни,
да направи така, че всички мюсюлмани по света и в страните да живеят като единни братя, взаимни братя, един с друг, да няма раздори сред тях, да си помагат. Нека Аллах приеме и слуша нашите молитви, да установи мир в света и тези злини да спрат по-скоро. Тук се вижда ясно, че Трета световна война е започнала и ще бъде много голяма и тази война ще се разшири. И аз също потвърждавам, че Трета световна война вече е започнала, но ако мюсюлманите в света се уединят, станат едни с други едно и не се разделят на групи и бъдат лоялни с останалите страни, тогава тези зли намерения и тези лоши неща не би им дошло на техния мисъл и те няма да спрат само със своите права, получавайки, а дори ще трябва да помагат и установяват мир в други трети страни. Един арабски журналист е написал, че арабите трябва да останат бдителни, защото за разлика от това се казва, че Иран е този, който води тези атаки. Възможно е и също така тези атаки да бъдат водени от САЩ и Израел, макар че Иран може също да е водил атаки и много е възможно САЩ и Израел да са се възползвали и да се възползват и самите те да бъдат тези, които ще предприемат по-нататъчните атаки. Този журналист продължава да пише и пише, че е възможно в крайна сметка САЩ и Израел да излязат от тази война, докато мюсюлманският свят продължава да воюва помежду си. Четвъртият халиф също е предупредил по време на война в Ирак, че този раздор само ще се разпространи и само ако мюсюлманският свят беше обърнал внимание, очевидно е, че наред с войната в Ирак е имал опити за разпалване на раздори и в други мюсюлмански страни, което е довело до непрекъснати вълнения в тези мюсюлмански страни. Това е нещо, което никой не може да отрече. Виждаме, че има мюсюлмански страни, които се борят една срещу друга. Този раздор е поразен от западния свят. Изглежда, че няма край, освен ако не е отреден от Бог. Затова трябва да се молим Аллах да спаси света от раздори и безредиците днес. Мюсюлманският свят трябва да приеме мир и да живее задружно, заедно, в хармония. Точно на това ги учи исламът. Той не ги учи да се включват един срещу друг, като Ахмади, мюсюлмани. Нашата мисия е винаги и била е винаги да ги предупреждаваме.
да не вършат несправедливости и жестокости, като се има предвид начина, по който тези жестокости се увеличават с всеки изминал ден. Изглежда, че ще има широкомащабна световна война. Всъщност, някои западни коментатори смятат, че световната война вече е започнала. И аз също съм споменавал и преди, че сме на косъм от война. И днес ви казвам отново, че световната война е започнала. Ако обаче дори сега мюсюлманският свят се обедини и трябва да се обедини, тогава те могат да се защитят от атаките на тези страни. Настоящата заплаха за света е голяма. Всеки е загрижен и повече за личните си интереси и облаги. Когато човек стане егоистичен, не може да мисли за никого другиго, освен за себе си. И в днешния свят не става въпрос само за търсене на собствените права, а по-скоро хората трябва да зачитат правата и на останалите. Затова мюсюлманския свят трябва да се каже да действа справедливо, защото само тогава може да се установи мир в света. От много дълго време ви предупреждавам, че света за този край, същите хора, които се подиграваха или казваха, че аз имам много песимистичен поглед върху света, сега приемат това, което съм казвал и че това, което са смятали за невъзможно, само преди няколко години се е превърнало в съвсем реална възможност, тъй като избухна война. Американски и европейски коментатори казват, че световната война е започнала и само ще се засилва, докато тези нации не продължават да търсят само собствените си интереси. Тези войни само ще се увеличават. Казва се също за настоящата война в Близкия изток, че се казва, че е била инициирана от нападението на САЩ срещу Иран. Иран обаче ясно предупреди, че ако бъдат нападнати, ще ударят американските бази в арабските страни. САЩ продължиха да атакуват Иран, унищожавайки прехраната им, убивайки невинни хора, убивайки техния духовен водач. САЩ заявиха, че правят това, за да изкоренят съществуващия режим и да дават свобода на иранските жени, на иранския народ. Резултатът от това обаче е, че дори онези, които бяха леко против иранския режим, започнаха да се обръщат в негова полза и в своите очи превърнаха Хаменей в мъченик.
а уважението към него се увеличи още повече сред нацията. Децата му бяха убити също и всъщност цялото му семейство бе убито. Вместо смяна на режима, това само увеличи уважението му в очите на неговия народ и в отговор Иран атакува западни бази в арабски страни. САЩ предупредиха, че ще предприемат по-нататъчни действия, ако Иран атакува определени нефтени кладенци в Саудитска Арабия. И дори твърдяха, че Иран вече е извършил атаки срещу някои от тези нефтени кладенци. Иран обаче отговори и ясно заяви, че никога не е извършвал тези атаки и няма намерение да го прави. Всичко това са уловки за създаване на повече омраза към мюсюлманите. Както беше посочено по-рано, арабски журналист предположи, че САЩ и Израел може сами да извършат тези атаки. САЩ и Израел може сами да извършват тези атаки и след това да обвинят Иран за това. Ахмадите, които са огорчени от тези обстоятелства, ние нямаме силата да направим нищо друго, освен да предупредим хората и да се молим за тях. Трябва да им обясним, че всичко, което се случва, е погрешно. Дори ако мюсюлманските правителства сега разберат, вместо да гледат само към собствената си полза, те трябва да гледат към ползата на целия мюсюлмански свят. Тогава все още биха могли да бъдат спасени. Загубата, понесена в тази война, ясно е, че тази война приема опасен обрат. Иран изстрелва ракети и макар Америка да има инфраструктура за прихващане на ракети, се казва, че ако Иран изстреля ракета на стойност $50 000 на САЩ, ще са необходими много милиони долари, за да я прихванат. И следователно някои експерти казват, че Америка носи основната тежест от икономическото въздействие на тази война. Това обаче е само теория, защото тези западни държави обикновено вече са платили подобни разходи и САЩ ще понесат тези разходи сами. Аз не вярвам в това, че САЩ ще понесат тези разходи сами. По-скоро, вероятно ще получат средствата от арабските страни, като им кажат, че идват да ги защитят. От една страна, цените се увеличават,
а количеството произведен петрол намалява, а от друга страна те ще трябва да компенсират загубите в резервите си и в крайна сметка арабската икономика ще пострада силно. Разбира се, икономиките на западните държави ще пострадат. Най-големите загуби обаче ще бъдат понесени от арабските страни. Политиката на настоящия американски президент наподобява тази на предишни администрации. Това не е нова политика. Тяхната политика винаги е била да узурпират благата на всички нации, които пожелаят и да създават някакво оправдание за това. Всъщност, настоящият вице-президент на Съединените щати стигна до там, че заяви, че ако една нация не ги подкрепи, поради това се налагат санкции на тези, които не се присъединяват към тях или не оказват разбиране към тях. Наскоро, когато президентът на Испания беше толкова смел, че заяви, че Испания няма да участва в тази война, той беше заплашен с факта, че САЩ ще прекъсне и прекрати всякаква търговия с тях. По този начин нациите са принудени да се присъединят към тези войни. Така няма никакво подобие на справедливост, а когато няма справедливост, тогава има разрушение. Както може да се види днес, всъщност ще възникнат още по-лоши условия, ако подобни несправедливости продължат. Наскоро една европейска членка заяви, че жените никога не са получили свобода в резултат на американска война. Докато Америка твърди, че се бори за свободата на иранските жени, това твърдение е напълно невярно и безпочвено. Иранските жени няма да получат свобода в резултат на тази война, защото Америка никога не се е борила за свободата на жените. Макар Америка вече да има монопол над тези страни, включването на Израел само е засилило този монопол. Мюсюлманските и арабските страни сякаш не осъзнават, че са противопоставени една на друга. Сега Русия и Китай също формират свои блокове, които само ще се разрастват. Мюсюлманският свят ще остане на бойно поле за света, защото те разполагат със средства и ресурси, които другите търсят, и само ако мюсюлманите се събудят и обърнат внимание, САЩ и техните съюзници също така казват, че са нападнали Иран, защото Иран може да е създал ядрена бомба или за да предотвратят превентивно всяка атака, която може да са предприели. С други думи, тази война е започната въз основа
на концептуални идеи за това какво би могло да се случи. Западните коментатори казват, че воденето на война с Иран не е толкова лесно, колкото САЩ първоначално са си помислили и че тази война може да продължи дълго време и със сигурност ще се отрази негативно на мюсюлманския свят. Най-тъжното от всичко е, че самите мюсюлмани убиват други мюсюлмани. Десетки невинни хора и деца са били убити. Американските колумнисти пишат, че ако няколко деца бъдат убити в западните страни, за това ще се пишат колонки с дни. Когато обаче едно училище беше бомбардирано в Близкия изток, нищо не се каза. Такъв беше случаят в Палестина. А сега е също и в Иран. Това показва, че според тях животът на мюсюлманина няма стойност днес. Аз се моля и ще се моля Аллах да даде разум на мюсюлманския свят и да им даде възможност да се обединят, за да решат тези проблеми. Ако те твърдят, че вярват в един Бог, тогава, за да се установи Божието единство на земята, е необходимо те да се обединят. Няма нужда да се започват спорове, дори въз основа на различия във вярванията, тъй като понякога това е, което поражда конфликти. Светия пророк Селам бил толкова внимателен и мил, че когато сподвижниците му казали, че определен човек е лицемер, той отговарял, казвайки, че няма да предприеме никакви действия, тъй като човекът, докато проповядва и казва с уста, излизайки думите от устата му, исламското засвидетелстване Ла илаха илля Мухаммадур Расулуллах. По този начин започването на спорове по най-незначителни въпроси само ще им навреди. Аз се моля Аллах да дари мъдрост с мюсюлманския свят. Дори сега те не осъзнават, че не трябва да се противопоставят на Иран. Единствено въз основа на различията във вярванията, Исламът дойде, за да установи единството на Бог, и затова всеки трябва да се стреми към тази цел. Те не трябва да правят великите сили на този свят, защото единствената истинска и трайна сила принадлежи на Аллах. Все още има време да се събудим и да се обърнем към Аллах. Светските хора са разрушили мира на света и ще се продължат да го правят. Аллах заявява в свещения Коран: и ако две групи вярващи воюват помежду си, сключете мир помежду им. А ако след това едната от тях прегреши срещу другата, воювайте с прегрешилата група, докато тя се върне към повелята на Аллах. И ако се върне, сключете мир помежду им по справедливост и постъпвайте справедливо. Наистина Аллах обича праведните. Диктата на справедливостта трябва да бъде изпълнена и мюсюлманските правителства трябва да изиграят своята роля. Трябва да е ясно, че когато се опитваме да установим мир, личните интереси не трябва да са на преден план, а по-скоро трябва да се реши действителния проблем. Очевидно е, че проблемът
е антихрист, който се стреми да всее раздор. До сега ООН не е изиграла своята роля в установяването на този вид мир. Само когато се издигнем над личните интереси, можем да установим мир. Всички вярващи са братя, затова Аллах казва, всички вярващи са братя, затова сключвайте мир между братята си и бойте се от Аллах, за да ви бъде показана милост. Дори да има раздори или спор между две мюсюлмански държави, трябва да помнят, че в основата са си братя и дребните спорове не трябва да разрушават това братство. Мюсюлманският свят трябва да обърне специално внимание на това. В противен случай антиисламските сили ще се възползват и само ако мюсюлманският свят разбираше това, нека Аллах им даде разум да го направят във всеки случай. Дълг на всеки Ахмади да се моли за мюсюлманския свят и страни, особено за невинните по време на Рамазан. Човек не трябва да се фокусира единствено върху молитвите за себе си, но трябва да се моли за мюсюлманския свят, за установяване на мир и хармония. Чрез действията си за мюсюлманите навличат Божието недоволство и си причиняват вреда, не само в този свят, но и в другия. Нека Аллах даде възможност на мюсюлманите да осъзнаят това. Нека Аллах ни даде възможност да отправяме молитви в най-истинския смисъл на думата. Ще отслужа покойни молитви на следните лица. Първото е Сахиб Зади Аматул Джамир, която е била най-малката дъщеря на втория халиф и съпруга на покойния Насир Мухаммад Сял. Майка е била Хазрат Саида Тахир. Бракът е бил обявен от вторият халиф. Тя е оставила 4 деца, син и 3 дъщери. Грижила се за бедните, нуждаещите се. Разказвала много интересни неща от живота на втория халиф. Веднъж тя поставила обувките си до тези на втория халиф, както обикновено се почистват обувките му, когато са оставени навън. Вторият халиф обаче видял вторият чифт обувки, попитал на кой са тези обувки. Когато тя казала, че са нейни, той казал, че ако не може сама да си излъска обувките, трябва да му ги даде, за да ги лъска той вместо нея, но не трябвало да ги излъскал някой друг. Това нещо показа уважение, което вторият халиф е изпитвал към работниците на общността. Майка е починала, когато тя е била на 7 години и вторият халиф видял 7-годишната си дъщеря да плаче от скръб. Затова отишъл при нея и я утешил, като казал, че майка й е отишъл в дома на Аллах, където ще си почине, и това е волята на Аллах. Той е обяснил, че светия Пророк селем е починал и родителите му починали и дядо му го е отгледал. Обещания Месия също е починал и след това попитал дали майка му е на по-висок ранг от тях. Тогава вторият халиф се помолил и казал, че нека Аллах никога да не напуска дъщеря му дори за секунда. След тази молитва тя никога повече не е плакала от скръб. На следващия ден, когато по-голямата й сестра плачела, младата Аматул Джамил казала, че е странно, че сестра й плаче, след като баща им вече обяснил, че това е било волята на Аллах. Тя е била редовна в своите финансови жертви, с съседите се е била много мила, винаги се е молела за добър край, прекарвала е много време в молитви и се молеше за останалите. Нека Аллах и да я дари с прошка и милост.
कहती हैं मैं बचपन में छोटी उम्र में थी तो अपनी नानी की लंबी और रोती हुई दुआएं सुनकर बड़ी घबरा जाती थी, लेकिन बाहर लोगों के लिए भी दुआ किया करती थी। हज़रत हादी अली साहब ने लिखा है, जैसा कि मैंने कहा, इनसे साथ बहुत पुरानी यादें भी वाबस्ता हैं, वाक़यात भी हैं, तो मुस्लिम मौत के बाद रोया भी हैं। बहरहाल Много хора са ми писали, лично аз उन्होंने मुझे बताया си спомням някои неща и тук се споменава за सफ़र कर रही थी तो сънища. उसके साथ पिछली सीट पर बैठी हुई थी, तो कहती है मैंने देखा कि मुस्लिम मौत Споменава се, че गिन रहे हैं। веднъж तो आपने पूछा अब्बा जान आप क्या गिन रहे हैं? Хазрат Муслим Ауд बताया कि मैं दुनिया के нещо е броял постоянно на пръстите си तादाद के अंदाजे कर रहा हूँ и और मुझे सारी दुनिया में कम से कम इतने लाख मुबल्लिगीन चाहिए, तभी हम दुनिया को हकीकी इस्लाम से आगाह कर सकते тя हैं। е попитала татко какво броиш. और इनकी बात रवायत Той е отговорил हज़रत मुस्लिम मौद броя колко морабияни, мисионери, क्योंकि т.е. उनके हवाले से असली बयान т.е. трябва да има по страните в света. 40 का ही रोया है। आपने फरमाया कि जून में मैं नासराबाद सिंध में था, वहाँ मैंने देखा कि एक मीनार है बहुत ऊंचा और सफ़ेद, कादियान През месец юни उसकी निचली मंजिल के съм видяла दरवाजे के पास मेरी на сън अमतुल जमील като едно минаре като на Кадиян से उसने पैर लटकाए हुए हैं। इतने में मेरी नज़र मीनारे पर и едно момиче седяло, मीनारे के सबसे ऊपर के което е било Аматул Джамин उससे निचली मंजिल के दरवाजे में से एक बहुत बड़ा सांप जो कई फुट и लंबा аз съм видял, че मोटा है और कई върху минарето सब्ज रंग का है, стои една सर निकाल के मैं едра голяма змия और इस तरह वो निचली मंजिल से आया и е зелена на цвят. करता हूँ, जान तो काफ़ी लंबा है और हत्ता И слизайки по долните етажи, पहुँच गया और फिर उसने निचली मंजिल की छत की तरफ रुख किया। ще го спомена накратко, тъй като това е много дълго. उसने वो कहते हैं मेरे दिल में आया И така тази змия се ऐसा ना हो कि изместила на първия етаж साथ ही मैं डरता हूँ कि अगर लड़की हिली तो गिर जाएगी, उसे चोट लगेगी। तब मैंने Аз се боях, че тази змия може да навреди на някого, на някое дете जिसका ये फिक्र или на баща ми. अल्लाहुम्मा इज़हा ली वलिल जमाअतिल अहमदिय्यति Аз वलिल започна. रुबाइहा, Разказах съня на баща си. इसको मेरी खातिर Тогава баща ми се помолил की खातिर на Аллах से निजात दे। със следната молитва. अरबी में गुरबा के मानी О Аллах, और उर्दू में गुरबा के मानी मस्कीनों के होते हैं। अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि इस जगह उर्दू मुहावरा इस्तेमाल किया गया है या помогни मुहावरा, на और общността मुसाफिरों की तरफ इशारा है и запази този джамат и कि मैं ये दुआ дръж на देखा कि अब्दुल जमील ने खुद ब खुद дръж далеч इस करके छज्जे की तरफ से सरफ सिरकना शुरू किया और सिरकते सिरकते कई गज वो दरवाजे опасностите и разпространи този джамат. И така видях как дъщеря ми दूर थी, се поуспокоила नहीं किया बल्कि ज़मीन की तरफ उतरना शुरू किया। और लिखते हैं कि ये रोया बज़ाहिर बच्ची के लिए नायत मुबारक है कि उसमें दुआ है, वो मेरे लिए ठंडक का मूजब होने के अलावा जमात और गुरबा के लिए भी मुफीद हो। въпреки че този сън अल्लाह ताला और भी वो बाज़ रोया है, इनमें जिक्र है मुस्लिम मौत का, मुस्लिम मौत की रोया जिनमें इनका जिक्र है। е притеснила това дете. Още сънища има, които са много дълги. जनाजा Нека Аллах и дари едно добро място в рая. जो मुकर्रम निज़ामुद्दीन साहब के बेटे थे, गुज़श्ता दिनों 91 Другото погребение, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना което е от Холандия, доктор Рашид Ахмад Хан. बेटे और 4 बेटियां हैं। Той е डॉक्टर रशीद साहब оставил 4 сина и 4 дъщери. सूबा सराद Той е бил един добър и богоязлив човек. फतेहुद्दीन साहब के छोटे Също е имал васият муси. उनके ज़रिए से ही
Той е бил много добър към семейството си и един смел човек. Той е бил отдаден на халафът и винаги е бил готов да допринесе всякаква жертва и за успех на общността. Мълчаливо е помагал на много бедни и нуждаещи се хора. Дори вторият халиф му е възложил задачата да установи контакт с Ахмади в провинция Сархад. Той също така е имал страст да разпространява посланието на ислама. Много е помагал на нуждаещи и бедни хора. На много хора е помагал лично и е искал винаги да остава анонимен. Веднъж вторият халиф му е възложил задача да установява контакт с Ахмадите в провинция Сархад, които са били по-рядко активни. Той също така имал и страст да проповядва посланието на Ислам Ахмадия, в резултат на което се е сблъсквал с различни трудности. Като например завеждане на фалшиво дело срещу него. Веднъж бил пребит от една тълпа, в резултат на което на практика всяка кост в тялото му е била счупена и е бил оставен едва когато е бил сметнат за мъртъв. Почти 99%, някъде почти всичко му е било счупено и тялото му бе наранено. Когато полицията дошла да го прибере като мъртъв човек, той каза, че аз съм все още жив. Лекарите са били изумени как е успял да остане жив. Той след това е живял още 30 години. Отвеждали го в моргата, но Аллах е възнамерил да го запази жив и по същество му е дал един нов живот. С помощта на Аллах, Аллах му е дал нов живот. Той тогава е казал на полицая, там е
вървяло, че да дадеш като рушвет или за да получиш това, което се полага, трябва да си платиш, и е предложил една сума пари, за да полицая да го заведе до вкъщи. И така той се е пребрал вкъщи. Когато го отвели, го накарали да обиди обещания Месия. Той отказал и накарали го да напсуе обещания Месия. Той също отказал и казал, че аз не мога да изрека такива глупости, тъй като от моята уста, освен друг шериф, т.е. изпращайки благослови и споменаване на пророка Хазрат Мусилам, аз друго не мога да изрека лошо за някого. Нека Аллах е доволен от него и да увеличи неговите добрини. Третото погребение на Мукарма Зайнаб биби, съпруга на покойния Башир Ахмад. Тя редовно се е молила, рецитирала свещения Коран, изпитвала е дълбока любов към халафът и е помагала на бедните. Тя е оставила 3 сина и 4 дъщери. Една от дъщерите ѝ е дъщеря на мисионер, служещ в Замбия, и не е могла да присъства на погребението на майка си. Тя е била една скромна и добродетелна жена. Винаги е слушала петъчните проповеди и след това е споменавала откъси от моите проповеди. Нейната дъщеря не е имала възможност да присъства на погребението. Нека Аллах и дари търпение и на починалата да даде прошка и милост. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر